час. Тя ми подсказва на шефа в ръцето. Отново Коледа дошла е при нас. Ще ви призная, отдавна мечтая за този светъл празничен ден. И под токата в моята стая един подарък да има за мен. Честита Коледа на всеки дом, на всяко село и град. Честита Коледа на всички хора по целия свят. Звънят камбани, земята празнува, безброй смивки днес огрява нощта. Дали на мене така ми се струва, не е ли сбъднатът на моя мечта? Една надежда за всеки да има и да горява наявена сън. Една надежда за цяла година, в която идва в камбания звън. Честита Коледа на всеки дом, на всяко село и град. Честита Коледа на всички хора по целия свят. Коледа, Коледа, отново Коледа е тук при нас. На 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 на, на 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 на, на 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 на, на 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 на, на честита Коледа на всеки дом, на всяко село и град. Честита Коледа на всички хора по целия свят. Честита Коледа на всеки дом, на всяко село и град. Честита Коледа на всички хора по целия свят. Коледа, Коледа, отново Коледа е тук при нас. Коледа! Здравейте, деца! Вие сте най-сладките коледни охички, които съм виждала някога. Така, като ви гледам, просто си спомних, когато и аз бях на вашата възраст. Толкова се вълнувах за Коледа, исках на всички да пожелая весела Коледа, честита Коледа, весела Коледа, честита Коледа. Ради, ти на кого първо пожелаваш? На весела мама, на Коледа? тата и на сестра ми. Аз на мама. Добре. Мия? На мама и на тати и на Рафи. Мишенце? На сестричката ми, на мама и на тата. Супер! Сигурна съм, че вече всички сте си намислили какво искате да получите под елхата, нали така? Да. Ради, ти какво написа в писмото до дядо Коледа? Аз съм написала плюшено зайче, като изгледа като човек. Добре. Аз чорапки и клинча. Мия? Ти какво написа Аз в писмото? Искам музикална книга и книга с стикери на феи. Вау, много книжки. Добре, Мишенце, ти Две какво? книжки, точно две. Точно две. А пък аз ще напиша писмо, че искам плюшена играчка Добре. на мече. Значи събирам ги ето така всичките желания и ще подсигуря това видео да стигне до дядо Коледа. Окей? Окей. Добре. Весела Коледа. Или всъщност, нека пожелаем на всички честита Коледа! Всички!